така, отпадъци наистина няма. Това освен, че са материали, суровини, предмети, които са на погрешното място, да го кажем така, също така те понятието отпадъци се появява в момента, в който ние смесим тези различни материали, предмети и така нататък. Тогава има отпадък. При това няма. При това има ресурси. Какво могат и според нас следва да направят местните власти, за да направят доста бърз преход, както видяхме, това е необходимо наистина, за да постигаме дори настоящите законови цели за рециклиране, бързия преход към по-ефективно управление на отпадъците. Ами на първо място, разбира се, трябва да знаем какво управляваме. Нали? Затова се радвам, че в законодателството залегна вече и задължително изискване за провеждане на анализ на състава на отпадъците във всяка една община в редовни интервали от време, за да може действително адекватно да се планират както услугите по сметосъбирането и извозване, така и инфраструктурата нататък. Крайна анонимността. Беше споменато, че това е обществена услуга и аз ще допълня, че това е обществена услуга, която е единствената, която има анонимни потребители в България в момента. И това трябва да започне да излизаме от този модел, за да можем да насърчаваме същите тези потребители, генератори на отпадъци към правилно поведение. По-нататък ще говорим повече от гледна точка на такса смет, разбира се, като такъв инструмент. Разделението при източника, много пъти ще го повторим явно днес, което предполага, за да се случва при източника разделението на различните материали, предполага, че това се случва от врата на врата, т.е. ние не караме хората да ходят до някакви незнайни площадки, до някакви незнайни центрове, до някакви отдалечени контейнери, които са в другия квартал, защото ако не е лесно и не е удобно, хората просто не го правят, както виждаме. Биоотпадците разбрахме защо са приоритет, няма да се повтарям. Оттам нататък, преди да преминем към темата такса смет, има много неща, които една община може да направи, за да насърчи своите жители да изхвърлят по-малко отпадъци. После ще влезе в подробности с картинки. И така, всъщност това е обзор на презентацията, направо се гмуркам в нея. Ползите. Ами ясно е, когато имаме яснота кой изхвърля този буклук, когато събираме отварната врата, знаем кой изхвърля буклука и как изхвърля, кое къде, това вече може да доведе до подобряване на качеството на материалите. По принцип е ясно, мисля една проста сметка, като видим състава на отпадъците, като видим и целите за рециклиране, доста ясно става, че без да направим едно ефективно разделно събиране на биоотпадъците, просто е невъзможно да постигнем цели над 50%, каквито се задават на хоризонта. Така, малко графики. Започвам от икономиката. Първо, преди да гледаме какви контейнери и какви схеми за събиране има в други места. Капанори в Италия е първата община, която официално се обявява за община с цел да постигне нулеви отпадъци в далечната 2005 година, която започва разделно събиране от врата на врата. Виждате, че доста години са минали преди да пристъпи към определена такса смет на база количество. В материалите и информационните материали има целия казус разгледан, просто не го помня, не съжалявам. Не е мегаполис със сигурност, но не е и съвсем малка община. Всъщност от всичките общини, които са заявили, че са част от движението нулеви отпадъци, има както много малки, има и много големи и по принцип е възможно, както ще видим след малко, съвсем големи градове от размера на София също да правят разделно събиране на биоотпадъци от домовете и от високоетажни сгради включително. Но да се върна на Капанори. Това, което наблюдаваме, поне нашите колеги експерти от Европейската мрежа за нулеви отпадъци, които всъщност са в основата на тази революция в Капанори, наблюдават следното нещо, че в момента, в който се въведе разделно събиране от врата на врата, това спомага доста скокообразно, виждате, надявам се на графиката, да се повишат количествата рециклирани отпадъци, просто защото те вече са по-чисти, тъй като хората им е лесно, удобно да ги разделят. Получава се по-чисти материали, съответно се повишава процента оползотворени чрез рециклиране отпадъци, докато ефекта от въвеждане на такса смет на база количество не е толкова в тази посока на качеството на това, което събираме, а то води до намаляване на количеството. Това е вече пряк стимул хората да почнат да предотвратяват, да мислят как да използват повторно и всякакви други да компостират вкъщи, всякакви други методи да намалят своето количество, да плащат по-малко. Така че тези два инструмента, те вървят ръка за ръка,
Но не е казвам, че трябва да се случат в един и същи момент и най-вероятно е политически трудно да се случат в един и същи момент, макар че се случва. Така, можете сами да видите, а и после ще има презентациите налични, какво се случва с промяната. Първо, че количеството пада от момента, дори преди момента на въвеждане на такса смет на база количество, но имаме стабилно покачване на рециклирането и в крайна сметка цялото количество, което трябва да се справя на община, намалява, значи и разходите намаляват. Любляна, любим наш пример, столица на Словения, беше зелена столица на Европа миналата година. Там нещата също имат корен все пак в по-далечното минало от 2002 година, започват въобще да имат някакво разделно събиране, но ето вижте, първата стъпка, тръгват към биоразградимите отпадъци през 2006 година. И вече постепенно, когато хората свикват със системата, започват да събират от врата на врата. Така че това е очевидно и от тук както растат процентите рециклиране и намаляват остатъчните отпадъци, генерирани от всеки един човек, виждаме, че тези две мерки са абсолютно ефективни. Тази хронология няма, сега спирам на нея, ще си я видите после. Друг град от съвсем друга част на света. Огромен мегаполис. Не е мегаполис сам по себе си, защото населението не е голямо, но има страшно много ежедневно приходящи посетители в този град. Той е много гъсто населен, с доста високоетажни сгради, с доста мултикултурно население и въпреки това този град успява да постигне доста големи чудеса. Като ако се върна отново на какви са първите неща, които една община следва да направи, за да си подобри управлението на отпадъците, освен анализа на това какво се изхвърля, е хубаво да има по-дългосрочна стратегия, по-широк хоризонт от периода на действие на програмата за управление на отпадъците. Те обикновено са на поглед на последни години, следват и националните такива, но хубаво да има една малко по-дългосрочна визия, защото всяка една инвестиция в голяма инфраструктура, тип регионално депо, сепарираща инсталация, не дай си Боже, инсталация за изгаряне, всяка такава инфраструктура, тя има проектен живот от няколко десетилетия, 20-30 години и всъщност е редно тя да се вписва в стратегията на съответната община. Ето как изглеждат нещата в Сан-Франциско. Зеления контейнер е за биоотпадъците, синия е за сухите рециклируеми материали и черния е за всичко останало. Мисля, че е доста просто и лесно за разбиране. И как се плаща съответно? Безплатно се събират сухите рециклируеми отпадъци. Биоотпадъците са в зависимост на различни места. Това не е непременно модела само там. Или безплатно, или по-ефтино се плащат, докато най-скъпата фракция, разбира се, е тази с остатъчните отпадъци, която по принцип е и с най-голям разход за третиране после. Тук нещо се е случило с графиката, не знам какво. Аха, да, това е пример от една по-малка община, от няколко хиляди души в Испания, които също въвеждат, премахват абсолютно уличните контейнери. И първоначално има доста така реакция от населението, но всъщност виждаме, че в рамките на няколко месеца те успяват да сведат до много малко количеството, което трябва да отива за депониране. Този слайд от години го показваме, защото продължава да е актуален. Това всъщност показва точно как се изравнява сметката. В момента, в който започнем да събираме от врата на врата и дори ако введем и такса смет на база количество, разбира се, при повече контейнери, повече наброй контейнери, обслужването изисква повече персонал, повече камиони, повече техника, повече разходи за самото сметосъбиране. Обаче, след това доста рязко падат разходите за третиране, депониране. И освен това има приходи от рециклируеми материали, които са събрани добре, чисти, разделно. Така че всъщност, крайна сметка, сметката излиза добре. Още един пример от Испания. Виждаме процента на самофинансиране на системата от момента, в който се преминава от... Нали, имаме първо нашата система с анонимните улични контейнери, имаме смесена система и вече в рамките на две години резултатите са доста красноречиви, мисля. Нетните разходи падат значително, приходите се качват значително и разходите на системата горе-долу стоят стабилни. Така, Милано, споменах го вече, те правят прехода за разделно събиране на биоотпадъци от врата на врата в рамките на 18 месеца за град от 1,5 милиона жители. Доста добро постижение. Как изглежда всичко? Първо, много широка информационна кампания, привлекателна, красива, направено е лесно и удобно. Реално в кухнята
Всяко домакинство разполага с един вентилирано малко кошче, в което могат да се слагат пликчета, които са биоразградими. И всъщност Италия направи нещо много хитро, което е, че пазарските найлонови турбички, които се продават в магазините в Италия, всичките са биоразградими. Това е задължително условие. И в такъв случай няма никакъв проблем после да се компостират тези турбички по стандарта, който позволява това нещо, са всички тези турбички, така че всъщност хората могат да ги ползват и за тази цел. И всъщност пред сградата има по-големи или по-малки контейнери, в зависимост от типа сграда, за която говорим. Ето, тук не се вижда много ясно, може би, че е малко тъмно, но тук са наредени контейнерите. Така, и резултатите са, че успяват да се събират доста големи количества чисти биоотпадъци с много малки нежелани примеси, с висока чистота. И освен това, още по-хубавото е, че хората одобряват системата. Не се оплакват от нея, напротив, и с времето одобрението еволюира дори нагоре. Така, изобщо, много модели, различни за разделно събиране, тук ми сигнализира колегата, че трябва да приключвам. Пред дома, ако е етажна собственост, която има някакъв вътрешен двор, във вътрешния двор, с куките, след малко ще видите снимките, вече система с баркод по контейнерите, за да може да се определя кой е генератора. Дори има и такива, които имат излъчватели. Така, ето това е системата с куките и баркодовете, в която се запазва анонимността, поверителността на данните, кой е изхвърлил този отпадък, но пък общината знае. И знае как да го таксува съответно. Така са се премахнали контейнерите от улиците и се открива доста повече място по самите тротуари и улици. Като хората си изхвърлят отпадъците по график, знаят, че примерно три пъти седмично кафявата кофа може да си изнесат на куката, всеки си има собствена кука и в един, два, три определени дни от седмицата се изхвърлят определени материали, пластмаса, хартия и така нататък. Също много добра чистота съответно като резултат на компоста. Още само няколко картинки от други места, Мюнхен, също доста голям град, обаче имат разделно събиране от врата на врата, доста успешно. Така. И въобще, искам да кажа, предотвратяването на отпадъците също е в ръцете и на общините. Не е нужно да се чака Министерството или държавата да предприеме някакви мерки. Като най-големият потенциал стои пак в биоразградимите отпадъци, сред които е и хартията. Опаковките могат да се намаляват доста сериозно като генерация. И също има огромна ниша, която в България не се още отворила сякаш за повторна употреба, поправки повторна употреба. Знаете, за всичките неща, които могат и обменят своите притежатели, книги, дрехи и така нататък. Така, и всъщност по данни от 23 европейски региона може да се достигне до 16% намаляване на отпадъците само чрез мерки за предотвратяване. Целенасочени, разбира се, мерки. Примери от София дори, квартално компостиране в Княжево, за нещастие не особено подкрепено от общината. Поправете ме, ако греша, ако се е променило нещо. Магазини за наситно закупуване на стоки, пелени за многократна употреба, субсидирани от общините към млади семейства, които живеят там. Млекомати, за да се избегнат всичките тези пластмасови бутилки, в които иначе идва млекото. И нещо много важно, и с това ще приключа наистина, е, много е важно накрая това, което остава, след като сме отделили ценните материали, това, което остава да бъде анализирано много внимателно, защото оттам изникват още възможности за намаляване на отпадъците, за оптимизиране на системата. Това позволява от една страна общината да подобрява постоянно услугата, от друга страна да дава и малко натиск и обратна връзка към производителите на най-често срещаните остатъчни отпадъци. Не знам дали знаете за пример или дали някой друг ще го използва, но точно Капанори, да, окей, колегата ще използва примера, който исках да кажа. И така, всички трябва да знаят и да разбират какво се иска от тях и да е лесно. Затова е примера пак от Сан-Франциско, че на всякакви езици и с картинки, така че да няма някаква неяснота. Благодаря ви.